Рафаел Ферейра е при Асен Дианов. Даваме му думата сега. В дебюта си като наставник на Ботев Пловдив, Рафаел Ферейра в един двубой, който премина през доста деликатни и драматични моменти, в крайна сметка успя да постигне първи успех за Ботев Пловдив от доста време насам. Започваме интервюто на английски с превода. Помага коментатора Никола Крънчев. Мистер Ферейра, first of all, the new captain. Господин Ферейра, да започнем от там. Новият капитан Ивелин Попов. To bring back Antoine Baran, и може би решението да върнете Антуан Баруан, това ли помогна на Ботев да стигне до победата? В този момент от сезона този отбор има много голям потенциал, но най-важното отборът да бъде цял. Ние се опитахме да се обединим. Разбира се, Ивелин има голяма история в българския футбол и извън него и голям характер на терена. Той е лидер. И разбира се, това помага много с всеки футболист, който тренира с него. Всички са част от тази победа. Зададох същия въпрос на Евелин Попов. Колко трудна бе седмицата преди този матч? Уволнението, по-скоро напускането на Станислав Генчев и ваше ли е решението да върнете Антуан Баруан в отбора? Искам да посветя този момент на Станислав Генчев. Защото той е много добър човек с всеки един от нас. Беше честен, беше позитивен. Говорихме след като той напусна клуба и той ми препоръча да остана. Така че искам да поясня, че той е добър човек, който заслужава добри неща. След това всички заедно взехме това решение, като едно цяло. Сега се опитваме заедно да намерим правилните неща за пъзела в Ботев. Първа победа от много дълго време за Ботев Пловдив. Това ли е стъпката напред за Ботев? Феновете се питат дали вие ще сте треньор на Ботев в следващия матч или клубът вече търси друг човек. Аз съм професионалист и бях помолен да остана и да помогна на клуба. Това е моята работа. Знам как да помогна на всички. Ще направя каквото е нужно от мен, за да помогна. Сега не става дума за мен. Клуба има достатъчно квалифицирани хора, за да вземат това решение. Така че аз съм тук, доколкото е нужно, за да помогна. Специален момент за вас, така че се насладете на него. Благодаря.